За най-красивите? Ей, Боби, що се подил, знаете ли? Чета, много сте готини, много. Женска емансипация. Айде, Лелю. Тук вижда колко се вижда. Браво! Ой, ко? Тука, гледайте тука! Така. Това е брат на Денис. Така, Ванко, тука! Браво! Две бокса ще ги сложим. Ванко, тука! Така, Смивка, 24 карата. Найчо! Кочо, айде! Тука! Момчета, на уселци, здравейте! Аре, Генчо! Къде се буташ, бе? Генчо, Смивка! Мога да ти викнем там при комшите! Тука! Една усмивка. Ове бокса почва да се гледаш. Айде. Ради билярда, Колега! Хубава дама! Зъби няма. Тука, гледайте тука. Браво. Тука съм на пейката отстрани до вас. Ето, виж ме. Обърни се, снимам тука. Ти не си искал снима, пич, какво правиш тука? Тука съм. Здрасти, приятно прекарване. Няма повече.